Човешкият ум е невероятно мощен инструмент. Когато разберем как работи, можем да го насочим да създава реалността, която желаем. Умът ни обаче често се превръща в бойно поле, където ограничаващи мисли и вярвания се опитват да дефинират нашата реалност. Това, което мислите за себе си и за света около вас, влияе дълбоко на вашия опит в живота. Но има добра новина. Вие имате силата да оформите тези мисли. Ако умът ви е пълен с ограничения и страхове, светът около вас ще изглежда като ограничено място. Въпреки това, докато обновявате мислите си с вяра и позитивност, започват да се появяват нови възможности. Това не означава да игнорираме предизвикателствата на живота, а по-скоро да променим начина, по който гледаме на тях. С обновен ум ще видите всяко препятствие като възможност за растеж и развитие. Трансформацията започва с простото решение да промените начина, по който мислите за себе си и ситуациите, пред които сте изправени. Често това, което ни пречи да вървим към целите си, са ограничаващите вярвания, които носим през целия си живот. Тези вярвания се формират от думи, които чуваме, минали преживявания или негативни сравнения с другите. Те седят толкова дълбоко в съзнанието ни, че често дори не осъзнаваме доколко оформят нагласите и решенията ни. Това може да е фраза от детството, грешка, направена в миналото, или дори критика, която резонира в ума ни, повтаряйки се, докато не повярваме в нея, сякаш е абсолютна истина. Важно е обаче да разберем, че тези вярвания не определят кои сме, нито какво можем да постигнем. Те са просто мисли, които, ако бъдат оставени безспорни, могат да контролират действията ни и да попречат на растежа ни. Първата стъпка към истинската трансформация е да разпознаем тези ограничаващи вярвания. Като просто идентифицирате какво наистина блокира напредъка ви, можете ли да започнете да заменяте тези негативни мисли с мисли, които привеждат ума ви в съответствие с истината за това, кой сте всъщност. Някой с голям потенциал и способен да постигне всичко с вяра и решителност. Да предизвикаме мислите си е една от най-важните стъпки за личностно израстване. Като позволяваме на негативните и разрушителни мисли да завладеят умовете ни, ние саботираме собствения си напредък. Повечето от тези ограничаващи мисли не се основават на абсолютни истини, а по-скоро на изкривявания на реалността, оформени от минали преживявания или външни влияния. Истинският ключ към промяната е да заменим тези мисли за самонараняване с нови мисли, които са по-съобразени с истината, на която Бог ни учи. Това ни казва, че сме ценни, способни и достойни за велики дела. Когато решим да видим света с очите на вярата, ние не само преодоляваме предизвикателствата, но ставаме по-силни и по-устойчиви. Трансформацията започва в момента, в който решите да предизвикате мислите си и да обновите ума си, търсейки това, което е добро, истинско и вдъхновяващо. Повярвайте ми, когато започнете да виждате живота от нова перспектива, с вяра в силата на промяната, вие не само преодолявате бариерите, но и придобивате нова вътрешна сила. Обновяването на ума изисква постоянно действие, но всяка стъпка, направена към нова мисъл, е победа към вашата цел. Вярата е горивото, което движи ума ни към трансформация. Когато вярваме, че нещо е възможно, умът ни започва да търси решения, вместо да се фокусира само върху проблемите. Вярата ни дава смелостта да действаме, дори когато обстоятелствата изглеждат предизвикателни. Вместо да чакаме всичко да се подреди перфектно, ние излизаме с доверие, вярвайки, че Бог е с нас във всеки момент. Вярата променя нашата перспектива. Когато се доверим на Бог, умовете ни се освобождават от страха и съмненията и започваме да виждаме живота през призмата на възможностите. Вместо да виждаме трудностите като непреодолими препятствия, започваме да виждаме възможности за растеж и учене. Когато вярваме, че невъзможното е възможно, умът ни се настройва да търси креативни и смели решения. Вярата е първата стъпка към трансформацията, тъй като ни движи от бездействие към действие,
дори когато пътят напред е неясен. Един от най-често срещаните капани, пред които е изправен човешкият ум, е сравнението с другите. Когато сравняваме себе си с живота на другите, често се чувстваме неадекватни или неспособни да постигнем същия успех. Истината обаче е, че всеки човек има уникален път с различни преживявания и времена. Да се сравняваме с другите е умствен блок, който ни пречи да разпознаем собствените си силни страни и таланта, който Бог ни е дал. Бог има уникален план за всеки от нас и този план не може да се сравни с никой друг. Когато спрем да гледаме живота на другите и започнем да се фокусираме върху това, което Бог е поставил в сърцата ни, нашата визия става по-ясна. Можем да идентифицираме нашите способности и да разберем, че успехът на другите не намалява собствения ни потенциал. Истинската свобода идва, когато приемем нашето уникално пътуване и се фокусираме върху следване на посоката, която Бог има за нас. Думите имат огромна власт над умовете ни. Отрицателните думи, особено критиките и отхвърлянията, които чуваме през целия живот, могат да имат дълбоко въздействие върху нашето мислене. Често носим тези думи в себе си толкова дълго, че в крайна сметка те оформят нашата идентичност. Важно е обаче да запомните, че отрицателните думи не определят кои сме, нито какво можем да постигнем. Истинското обнояване на ума започва, когато решим да не позволяваме повече на негативните думи от миналото да определят нашата стойност. Когато приемем Божията истина, че сме обичани, силни и способни на големи постижения, умовете ни започват да се обновяват. Думите, които избираме да чуем и изговорим, формират нашата реалност. Като заменим думите на критика с думи на яра и утвърждение, съобразени с божествената истина, умовете ни се трансформират и животът ни отразява тази вътрешна промяна. Човешкият ум е постоянно повлиян от мисли, думи и преживявания, а обновяването на ума е непрекъснат процес. Докато търсим Божията истина, нашата перспектива започва да се променя. Предлага ни нов начин да виждаме света, визия, която не е ограничена от изкривяванията на нашия ум или външни влияния. Когато усвоим писанията и се приведем в съответствие с Божественото Слово, умът ни претъргява дълбока трансформация. Ние започваме да виждаме себе си и света по автентичен начин, без ограниченията, наложени от лъжите, в които често вярваме. Като обновяваме умовете си с Божията истина, ние се освобождаваме от изкривявания и можем да живеем според Неговото предназначение за нас. Истинската умствена свобода възниква, когато позволим на Божествената истина да стане основа на нашите мисли и действия. Животът е пълен с препятствия, но начинът, по който се изправяме пред тях, има значение. За много хора пречките се смятат за непреодолими бариери, но за други те се превръщат във възможности за растеж и учене. Когато обновим умовете си, можем да видим предизвикателствата от нова гледна точка, възможност да отговорим на нашата цел. Вместо да посрещаме препятствията със страх или съпротива, можем да изберем да ги разглеждаме като съществена част от нашето пътуване. Всяко предизвикателство носи урок, възможност за лично и духовно израстване. Когато гледаме на пречките с яра, виждаме, че те не са бариери, а стъпки за нашето развитие. Начинът, по който избираме да осъзнаем трудностите, ще определи дали те ще бъдат пречка или трамплин към нашия успех. Обновяването на ума не става изведнъж. Това е непрекъснат процес, който изисква дисциплина и постоянство. Не е достатъчно да мислиш позитивно веднъж и да чакаш всичко да се промени. За да бъде трансформацията истинска, трябва да обновяваме мислите си всеки ден, борейки се с самосаботажа, който често се опитва да се промъкне. Всяка негативна мисъл, която можем да заменим с мисъл за яра, е победа. Този процес изисква търпение и практика, но резултатите са трансформиращи. Ключът е последователността. Ежедневната практика да обновяваме ума си, да се борим с разрушителните мисли и да поддържаме фокус върху това, което е добро и истинно, е това,
което ни води до истинска умствена свобода. Когато възприемем тази дисциплина, можем да посрещнем всяко препятствие с увереност и да постигнем целите си с решителност. Страховете и съмненията са често срещани, но не трябва да им позволяваме да ни парализират. Често това, което ни спира да предприемем действия, е страхът от провал или съмнението в способността ни да успеем. Да действаш с яра обаче означава да направиш първата стъпка, дори без да знаеш всички подробности за предстоящия път. Ярата не премахва предизвикателствата, а по-скоро ни дава увереност, че можем да ги преодолеем. Всяка стъпка на яра укрепва нашата увереност и ни доближава до целите ни. Ярата не е липсата на страх, а смелостта да продължиш напред въпреки него. Когато действаме с яра, дори ако страхът все още присъства, ние намираме силата да продължим. Истинската яра не означава да не се страхуваме, а да продължим да вървим с увереност, знаейки, че Бог е с нас на всяка стъпка от пътуването. Сега, след като обмислихте всеки от тези мощни принципи, въпросът е, ще позволите ли на старите мисловни модели да доминират живота ви? Или ще решите да прегърнете трансформацията, която започва с обновяването на ума? Когато започнете да виждате историята си през очите на ярата, всичко придобива нов смисъл. Това, което някога е изглеждало като край, всъщност може да бъде ново начало. Трансформацията, която Бог извършва в живота ви, не свършва с вас. Напротив, сега имате мисия да споделите тази надежда с другите. Точно както някога някой ви е донесъл това послание, вие можете да бъдете инструментът за другите хора да опознаят Исус. Вашата история има сила. Това, което Бог е направил в живота ви, може да вдъхнови и укрепи онези, които са изправени пред подобни битки. Не пазете за себе си това, което Той ви е дал, нека бъде светлина за тези, които са още в тъмнина. Бог вече е отворил пътя, Той вече ви е призовал и вече е подготвил всичко, за да живеете ново време. Но крайният избор е ваш. Може би страхът се опитва да ви парализира. Може би съмненията настояват да ви държат назад в миналото. Но помнете, Исус ви призовава към нещо по-велико. Това, което Той има за вас, е безкрайно по-добър от всеки план, който можете да си представите. Какво ще правиш сега? Ще продължите ли да носите тежести, които Бог вече ви е помолил да оставите? Или ще се довериш и ще му предадеш всичко? Този, който се доверява на Господ, никога няма да бъде разочарован. Тези, които се доверяват на Господ, никога не са разочаровани. Не чакайте да се почувствате готови. Просто направете първата стъпка и вижте как Бог работи в живота ви. Молете се, търсете, декларирайте ярата си и се подгответе да живеете новото, което Той има за вас. Ако това съобщение е докуснало сърцето ви, споделете го с някой, който има нужда да го чуе. Абонирайте се за канала, включете известия и продължете да следите съдържание, което укрепва ярата ви. Заедно можем да разпространим тази надежда и да покажем на света, че в Исус винаги има ново начало.